Много се знае за НДК, но много повече остава скрито зад впечатляващата му фасада и мащаби. Ще върнем с управлението на България. Благодаря ви, победа! Днес ще надникнем отвъд вратите с надпис «Влизането строго забранено», за да ви срещнем с хора, отговорни за аудиовизуалното обезпечаване. Хора, пренасящи техническата култура на двореца за всяко едно събитие, което оставя своите гости без дъх. Националният дворец на културата, създаден по повод 1300 години България, с решение на ЦК на БКП, се превръща в дом на едни от най-забележителните концерти и исторически събития в модерната история на страната. На площ от 123 000 квадратни метра, НДК съдържа в сърцето си най-голямата концертна зала в България – зала 1 с почти 4000 седящи места. В първа зала, както се нарича от екипите, кулминират всички усилия на 1200 служители на двореца при неговото отваряне през 1981 година. В днешно време на щат са останали около 300 човека. Между настоящите служители има хора, преживели всяка политическа, историческа и структурна промяна в НДК. От самото начало и днес са тук, съхраняващи живата памет на двореца. Един от тях, Павел Васев, доайена на тон на режисурата в НДК, е с нас, за да ни разкаже още. От 1985 година, 12 септември. Точно, т.е. тогава ме записаха официално, че работя. Т.е. ме приеха на работа. Точно на рождения ми ден. Така че това си знам. Иначе беше фактически след 1-2 дни почнах реално да идвам тук. На 12 само някакви документи и нещо ходех и такива. В днешно време дворецът е на подчинение на държавата и е домакин както на културни и творчески, така и на конгресни и политически събития. Почнах по ЮНЕСКО, обаче то така ли иначе пак се срещаш с партията, защото навсякъде беше охрана и много строго. Тук не можеше да се препари. Аз дори за това много се колебаех да постъпя на работа тук. Те ме викаха, може би, от 1 година по различни поводи, аз се отказвах. Защото си спомням, преди това в телевизията работех и като дойдеме тук нещо да снимаме и те са милиционери, проверяват те, какво носиш, тук хич не ми харесваше, ама тия колегите и приятели, които вече беха Ачо и Митака, беха дошли, те са студенти. И те ми викат, Павка, ела да видиш каква техника има, и викаме, хубаво, добре, ще разправят. Вика, ще правиме студийна група. И аз това като го чух и веднага дойдох. Тоест тогава се навих. Иначе така, след това имаше 6 месеца се чудих как да се махна, ама и да видиш колко откарах. А политичното отношение на институцията го поставя в контроверсиална, но и отговорна позиция, в която приема и реализира събития без пристрастия и с максимален професионализъм, без значение от контекста и организатора на събитието. НДК беше наистина, може би, най-доброто в България и така наравно със света, може би пак с така най-добри показатели, каквото имаше, беше излязло тогава 80 началото на 80-те години. И беше естествено всичко аналогово. Нали? Както знаеш, сега нещата се смениха коренно с цифровата техника.
Макар че пак, нали, останаха 11-та зала си е аналогова. Смениха, няма магнетофони, няма касетофони, дори CD плеери няма вече, нали, всичко мина на компютри. По отношение на аудиовизуалната реализация на събитията, НДК разчита на експертни мултидисциплинарни екипи, разположени по всички важни точки – на пулт, в бекстейджа и на други ключови места, където е важно всичко да върви по план. Клиентите на НДК са разнообразни и поставят различни предизвикателства пред екипите. Те трябва да знаят с какво разполагаме, естествено, за да не чакат чудеса. И естествено организацията, но то си има човек, който това го, нали, ги подготвя и т.е. трябва да им ги разкаже тия неща. Знанията и опитът, натрупани през годините, се предават от едно поколение на друго, формирайки уникално наследство, което обогатява и вдъхновява бъдещите професионалисти. Това малко като бях по-млад, викаме да се върна, па да го направя така. Обаче с годините стигнах до извода, че щом така е било, значи така е трябвало. Така че и да съжалявам, и да не съжалявам. Това е положението. Стилиян Ринков е от хората, които окабеляват артистите преди изпълнение на сцената. Подсигурява, че всички микрофони работят без смущения и е в постоянна координация с цялостната организация и хората на смесителните пултове, за да гарантират заедно безпроблемното протичане на събитието. Работя в НДК вече от година и няколко месеца. За мен най-голямото предизвикателство в НДК беше това, че тук нещата вярвам, че се правят по много по-различен и интересен начин, отколкото където и да е другаде. Породено от факта, че просто няма друго място, което е НДК. И докато звукът има своите приключения, в съседната апаратна се намира екипът за визуално обезпечаване на събития. За него днес ще ни сподели Здравко Бойчев. Мултимедийният екип в НДК се занимава с това да комутира и да предава това, което клиентът е дошъл и иска да покаже на публиката си. Да го изкараме на екран, да го изкараме, ако трябва, през камера. Стотици събития всяка година. Международни, единствени по рода си, исторически, всяко със своите специални нужди и изисквания за озвучаване, осветление и реализиране. Екипите на двореца са готови да посрещнат най-взискателните артисти и най-големите европейски конгреси, наравно с читалища и училища, чиято творческа дейност тепърва започва. Много ми се иска хората, които ангажират НДК, да знаят, че за техния гръб има много хора от техническите екипи, които ги подкрепят и правят неща, които не винаги се виждат, но винаги дават резултат, за да може едно събитие да се получи както всички искаме. Най-голямото предизвикателство, може би, сглавянето на всичката техника наведнъж. Да съберем голяма част от техниката, която имаме за някое голямо събитие и да я наредим в една зала. Точно тук в трета зала бяхме наредили преди време много неща. НДК е уникално историческо, архитектурно и културно явление, което обединява дълбока памет и техническа култура в една сложна, понякога противоречива, но винаги вдъхновяваща институция, посрещаща хиляди гости всеки ден. Много ми се иска хората, които гостуват на НДК, да знаят, че може би по същия начин всъщност има много хора, които са тук, за да сбъдват събитията, на които тези хора идват да гледат. И колкото по-чевръсти са с сядането по местата си, толкова по-бързо и безболезнено ще започне събитието. Да знаят, че и нас не има и че сме добри в това, което правим, защото в днешно време има много конкуренция. Когато идват тук, ние не сме просто една зала, ние имаме мултимедиен екип, ние имаме аудио екип, ние имаме осветление, имаме голяма общност от хора сме НДК. Не спират да творят, защото винаги
ще има изкуство и то винаги трябва да е ползотворно и да учи хората на повече. Много често, когато правим събития, няма място за грешка. И докато на всякакво друго място може да няма проблем, че микрофона не работи или че влиза някакъв шум някъде, всъщност при нас е недопустимо. И е толкова недопустимо, че всъщност ние или решаваме проблема, или се прибираме вкъщи. Но до сега не сме се прибирали вкъщи. Така че по-често от не решаваме проблемите. Въпреки, че някои от първоначалните ценности и технологии са били изгубени, променени или компрометирани с времето, духът на НДК остава жив, чрез предаването на безценни знания и опит от едно поколение на друго. А какво вещае бъдещето на двореца? Както върви до сега, надали ще се върне този период, който беше в началото, нали, смисъл най-добрата техника в България да е тук, не само звукова, нали, не говорят, просто бяха и другите отдели, всичко беше страхотно. Нали, както ти казах, имаше звукозаписни студия, то две, много. Тук Мориконе е идвал в първа зала, е записвал музика. Изкуството е нещо, което винаги ще съществува, винаги ще искаме да се изразяваме. Човекът като същество има малко начини да се изразява без творчество и творчеството е изявено в много аспекти на човешкото съществуване. Нашата професия е отборна работа. Винаги трябва помощ, за да стане по-добре и да стане по-хубаво за консуматора, за зрителя. НДК винаги ще има. Празничен новогодишен концерт в НДК. Салон на изкуствата в НДК. Диалог на светове и мисли. Мащабни експозиции на Станислав Памукчиев и Гради Аса. През 80-те години на 20 век започва да се формира уникално наследство, което продължава да бъде актуално и значимо в съвременна България. Имаше комутации, дето във всяка зала на 5-ти етаж, на зала 3, всичките, ако има някакво събитие, което трябва, има смисъл да кажем, най-вече музикално, това са камерна музика, където на 5-ти етаж са 3-те зали. Имаше възможност, нали, да се записва долу в 5-то студио. Имаше на таблая и жици, изкаране навсякъде. Мултимедията в НДК е на едно много добро ниво и винаги е била. И техниката ни върши си работата. Мисля, че НДК е емблематично място и вярвам, че в бъдещето просто ще продължава да бъде такова. Няма как да изтриеш историята, няма как да го направиш на нещо, което то не е. И с целенасочени усилия и много други хора, които по същия начин като мен вярват в двореца, всъщност той ще просперира. И така, че това няма да се върне, но е така за изложби, за нещо, както горе-долу, както се кара от вече 15 години, нещо такова ще е. Сега, ако се намерят пари да така обновят нещата, още по-хубаво. НДК е дворец на техническа култура, която се развива с всяко едно събитие, всяка овация на публиката, всяка зала с напълно разпродадени билети и всеки концерт и конгрес без допуснати сценични грешки. Бъдещето на НДК е светло и зависи от всички нас. Бъдете с нас на 1 януари от 19 часа в зала 1 на НДК. НДК. Изкуството събира поколения.